В състезанието се включиха 18 шахматисти на възраст между 16 и 29 години. Освен представители от Стара Загора, в турнира участва и по един състезател от Казанлък и Раднево. Надпреварата бе официално открита от Иванка Сотирова, заместник кмет на община Стара Загора, и Ирина Минева, председател на руския клуб в Стара Загора. Първенството се проведе в 7 кръга по швейцарската система, като всеки шахматист разполагаше с 10 минути време за партия. След много оспорвана борба, първото място спечели Мирослав Митев с 6 точки, който освен купа и медал грабна и парична награда в размер на 150 лева. Проведе се доста оспорвано състезание. Определено не очаквах да има толкова силни участници. Искам да благодаря на организатора Боян Тонков и на руски клуб за това събитие и надявам се да имаме успехи в София на финалния. Второто място с 5,5 точки за Димитър Пашев, който освен купа и медал заслужи и 120 лева от наградния фонд на турнира. Трети също с 5,5 точки е Маргарита Танасов, който получи купа, медал и 100 лева. Организаторите бяха предвидели парични награди и за заелите местата от 4 до 6. Освен първите трима, право да участват на финалния турнир в София добиха и Денис Петров, Румен Пейчев и Светослав Станчев. Победителите разбрахте, че тръгват на 5 декември в София, където ще се състои националния кръг на този турнир в дом на Москва в София. Тогава ще съвсем разгорещено ще бъде там. Аз единствено знам, че там също ще има медали, купи и други награди. Не поемам ангажимент сега да кажа дали ще има и ходене в Москва на някакъв турнир, ние това ще го разберем там в София, но аз се надявам най-вече, че сега много хубав турнир проведахме, дано той в годините да стане традиционен. Надпреварата се организира и със съдействието на шахматен клуб Траяна 2011. Това е първото състезание по шах, откакто клубът се здоби с ново помещение. Колкото и да е странно, нивото беше много високо, за това, че бяха все пак аматьори, не професионалисти, любители, които за първи път някои от тях ги виждахме. Нивото беше много високо, имаше до последна конкуренция. И ще се радвам тези, които играха сега и дойдоха на този турнир, да идват по-често и в самия шах клуб. Защото ние сега де-факто открихме нови таланти и ще се радвам, добре дошли са в клуба да играят. Отворен е всеки ден от 12 до 8 и събота и неделя, така че с удоволствие ще ги приемем и ще ги обучаваме още по-добре да стават. Репортаж от турнира ще може да видите в предаването «Спортни страсти».